Здравейте хора, аз съм Ашаман, това тук където снима е Матмет. И да, това е нашата къща. Което не да го направя, защото си бие главата от тавана и си скочил. Това е целта, бе. Да, е много интересно, как си биш главата. Ние сме Това е целта. развиващи. Както вика госпожата по-български, някои загряват като си мърдат ръцете, други шахматисти загряват като си бият главата в стената. Много поетично. Само си лигавищи. Слагаш дърп по тавана. Това е фермата за трева, която аз скрих в нея. Къде Да, съм? тук по принцип моя текстчър пак това е канабис. Що си шиба на... Да, хубав ден е днес. Тук имам Infinity Letter. Покажи Infinity Letter. Вътър. Water. Вече не е. Water. Не, Гошо. Да, ето тук ми е Netherward. Тук липсват. Не липсват, просто малко. Да, ева покажем самата къща. Тук е ауч, Извиняй, чест рума. тук е често, С който... най-готиния килим. Най-готиният килим, който пак ще троша. Да, и ще направя. Да, покажи колко брони имаме. Първите два честа. По-малко, тук им берем си брони. Богат. Да. Аз съм махман. Тя че не мога на цел вратата. Добре. Тук ми е фермата. Ето е фермата. Тук имам... Къде отиде? Тук имам карот, ето тук. О, фак! Не! Тя е само за украса, бе! Ама аз ще си ям. Добре, аре, сложи още на това. Дръж за подарък. Аре, дай. Това ми е като тикви, яко богато тикви. Тук ми е наркоманията. Да, това. Погледнете му погледа. Едното око гледа право в мен, другото гледа. Тук са ми тежките наркотици. Да. Ето. Страхотно. Забележете табелите. Хубави, като някакви долни, да. Страхотно. Да. Хубаво в небето, Ева, Калостон. Всичките летат и Тук ми е падат. Enchanting Table. Да. Всичките летат и падат в небето, защото е студено. Да, тук ми е Печка Рум. Печка. Печка Рум, бе, прочети. Печка Ром. Без цинизми и расизми. Аз написах Ром с две ота. Ще служи табелата и не написа нищо. Защото така мога. Чакай. Печка Рум. Тръгай. Аре, тръгай. Това не трябва да се вижда от ромите. Аре, давай. Значи, Абе, това яра се гледа те от питам. тебе. Да. Един Warp End. Моля? Warp End. Малко PvP. Кой ще бием? Не знам. И друг. Тарикати. Харикат. Чай ще стане нещата първо. О, виж го този. Аз нямам нищо, аз съм беден. Знам. Сега ще се върна у мен. Виж, това не е нищо ново. Ми да. Тук ще има сняг в Енда. Къде има сняг, бе? Това не е сняг. Наобиколиха ме. Помагай! Ти що излизаш, бе? Къде си, бе? До едно дърво. В Енда. Ама ела тука, бе, лудия. Ела, бе. Шилуеня. О, край. Не те ударих. Защото са слаби. Чакай, тук ще взема почники от къщата. Наркомания. Малко ще взема. Събак. Излез. Не кара да излезем вън. Да. Той все едно ще ме последва да ева. Откъде знаеш, може да тъп. Тъгрък. Ап, Диня, оп. Не, тук. Значи, взема за Regeneration. Взема за Fire Аз Assistant. сега ги гледам така скришно. Strength. Много уче. Hey children, do you want to buy some communism? Какво Как? става? Не знам, намерих как. Potion of Strength. Potion of Resistance.
Какъв точно? Я излизам. Слабак, ударяме само 3 пъти. По това май е достатъчно да те убия. Като гледаш съм мъртъв. Аз ще Аре, покачам. елате ми, бе. Ела тука. Да ги примамиме. Аз тичам навънка. Повече искаш от примамване. И те тримата следват. Йо, аз чак сак AK да бъдеш известен. Меч. Меч! Нямаме стреляше е букук. Беше ефтин меч. Крив си. Къде си, бе? Ох, мама ти да еба. Ка ме кара да го убия моя. Той като излезе навън, тя ще влезе зад него. Ще влезе зад него и какво ще правиш зад него? Не питай. Аре, че ми свършиха полшинг. Кой ме щива така? Пах ти гадя. Сериозно. Защо всички бият мене, бе? Защо аз тичам? Логика. Аре, ще ми свърши стренга. Бе, да се прибирам. Нямам стрели. Аз имам една. Да, ама аз нямам Infinity. Верно ли? Аз съм с пария кит. Там няма Infinity. Няма Infinity за това. Как шибваме? Опа. 3 сърца само. Да. Само това, колко си има? Аз имам 1000. Аз се катеря по дървете, защото съм Тарзан. Гледай как зарад всички на линията. Никой не сме излезе. Я погледни към дървото. Погледнах, аз също дойда при теб. Children, want to buy some jungle? Следват ли ме? Не, гледате. Погледни. О, фак! Някакъв дойде. Не, простреляха ме с лук. Ще бягам. Кръг. Логик. Сериозно ли? Ще заклеща в това. О, мога. Имам една страва. Супер, аз имам две. Богаташ. Добре. Мога да. Или всички не мърдат, или сървъра лаги. Сървъра толкова сериозно. Да, лаги. Тъй, що подкаш 3 пъти е въздух. Браво, ела при мене. Бъдем тързанчета заедно. Целяте. Защо ме целиш? Целят те. Кой ме цели? Никой не ме е оцелил. Некакви хора тук. Лоши хора. Ти би си лошо нещо на дуп. Да. Дупето, Па мисля, че няма какво друго да кажем, освен че сме слаби на PvP, че сме ботове. Да, ние сме и двамата. Че сме от северо-западна България. Особено той. Ойш! Фак. Да ви да умираш. Won't catch me, bitch. Want. Нямам оцели. О, не те цели. Nope! Nope! О, мога, аз сам си паднах. Имаме ли какво друго да кажем, бе? Освен че сме ботове и тия не сме да дойдат. И аз се разходим, да бием един ендермен. Да, я. Кой ще ме пребие, ако ме удариш на нещо? Къде си, бе? Ох! 3 сърца! Бах! Миндила! Ама нищо, Форт навсекъде. Те що не сме да излезат, бе, бах ти. Стига, ние след просто. Ти бъдна във въздуха. Ендермана му се багна ченет. Падна му ченет. Аре, прей се, бе! Иду сме да те гледам. Много сериозно лагна и... Вилон се. Да. Аре, приключваме този епизод, Хайде, аз съм на F5. Чакай си, малко трудно ходенето така. Да. Чакай, бе! Чакай това на... Чакай. Баш. Аре. Стой. Чак. Още малко. Да. И това бех аз. Ашаман с Матмет, с неговото присъствие, където скача и аз скачам. Мисля, че това е всичко от нас. Аре, довиждане. О, фак! Чао!